София отново ще стане столица на световната анимация. Фестивалът за анимационно кино «Златен кукер» се провежда у нас за втора поредна година. В това издание са получени над 340 филма от 51 страни. Най-доброто от световната анимация за последните 2 години. В конкурсната програма ще участват общо 137 анимационни филма от цял свят. Имам 32 филма български. Невероятно, нали? Миналата година бяха 12. Явно количеството се увеличава. Нивото на българската анимация е изключително високо и сме много щастливи и за доверието, което ни беше оказано. Тя стана много дебела тази. Тя си доста плюща, да? Един от филмите, които ще търсят одобрението на журито в конкурса, е авторския проект на Изабела Меламед «Афера Зъбна фея». Това е филм, направен по класически начин с лист и молив. Той е по-скоро за деца и за някои по-пораснали, споделя авторът. Има много голяма магия в рисуваната анимация. Много голяма магия. Това е рисунка, която изведнъж оживява, започва да се движи, да общува, да говори, да има живот и история. Това е наистина много голяма магия, много чудо. За децата особено. Това е нещо изключително. И предполагам, че децата винаги търсят вълшебствата. Това е едно вълшебство, което идва от екрана. В международното жури ще присъстват едни от най-значимите в световен мащаб личности в анимацията и киното. Член на журито тази година ще бъде и иконата на българската анимация Румен Петков. Режисьор на Планетата на съкровищата, Чоко и Боко, Джони Браво, Лабораторията на Декстър, Уди Калвача и още много други. От 1998 година той преподава и режисура на анимационни филми в САЩ. Поначало фестивалната анимация не е само анимация за комерциална за деца или за тинейджери. Тя е едно по-общо човешко послание, в което винаги ще има нещо, което моя татко ще види или вашия татко, защото той е по-млад, или аз като баща ще видя. И то няма точна възраст. Така че обяснението е една добра книга. Как да ви кажа, дали Робинзон Крузо е книга, която е само или Мечо Пух е само за деца? Не, тя е за възрастни. Имаше един мой колега, който казваше, филма казва като децата. Той като се роди си има собствена съдба. И това, което искам да ви кажа, че аз като казвам нови филми, искам да подчертая, че новия филм значи винаги има нужда от опресняване. От нещо, което носи малко нещо различно. Заповядай, Чоко! Момент да си завържа обувката. Румен Петков е режисьор на един от първите анимационни сериали у нас «Чоко и Боко». Той е убеден, че анимацията носи магическа сила и има много фенове по целия свят. Анимацията е мислене. Той е както музиката, то е нещо, което е по-различно от, да речем, аз не мога да имам един нормален актьор, който ще играе себе си. Аз мога да направя в моя актьор това, което искам. Аз мога да имам едно прасенце, което да е отслабнало, или мога да имам един вълк, който да прилича на агне, или мога да имам един дебел характер, който да каже, да мисли, че е слаб. Или каквото се решите. Анимацията е свобода. В 8-те дни на фестивала и малки и големи ще могат да се насладят на магията на анимацията.